света на вейпинга изгрява нова звезда – HHC, съкратено от хексахидроканабинол. Това съединение, получено от коноп и свързано с THC и CBD, предизвиква вълна от уникални свойства. За разлика от THC, който е известен със своите психоактивни ефекти, HHC предлага еуфорично усещане за релаксация без интензивно опиянение. HHC съществува от 70-те години на миналия век, но едва сега започва да се признава неговият потенциал. Молекулярната му структура му позволява да взаимодейства с ендоканабиноидната система на тялото ни, която влияе на настроението, апетита и възприемането на болката. Но това, което наистина отличава HHC, са пълнителите, които правят вейпинг, а с това съединение дискретно и прецизно. Тези пълнители съчетават най-доброто от двата свята, предлагайки качествата на THC заедно с терапевтичните ползи от CBD, и то без правните усложнения, които идват с THC. Потребителите на пълнители с HHC съобщават за значителна релаксация и подобряване на настроението, а експертите в областта виждат обещаващо бъдеще за това съединение в индустрията за вейпинга. Възможно ли е това да е началото на изцяло нова ера в вейпинга? Само времето ще покаже, но потенциалът на HHC да промени играта със сигурност е на лице. Така че, ако търсите изживяване, което предлага релаксация и подобряване на настроението без интензивно опиянение, HHC може да е точно това, което търсите. Опитайте и се убедете сами в предимствата на тази изгряваща звезда в света на вейпинга.